Здравейте и добре дошли в подкаста Свободни онлайн. Аз съм Маги Назер и съм изпълнителен директор на Фондация Солидарност в действие. В следващите минути ще си поговорим за дигиталното насилие. Все по-разпространено явление, което може да засегне от най-малките до най-възрастните потребители в интернет. Този подкаст е част от международен проект на Фондация Солидарност в действие, в рамките на който искаме да повишим общественото разбиране по тази тема и да подкрепим засегнатите. Тук за да разговаряме с мен е Кристина Сунгарска. Кристина има 10 годишен стаж като юрист в сферата на наказателното право. През 2020 година завършва криминална психология. 7 години работи в комисия за противообществени прояви на малолетни и непълнолетни. Към момента е психолог в Министерство на отбраната. През цялото време развива частна психологическа практика с клиенти. Кристина, по какъв начин темата за онлайн насилието навлезе във вашата работа? Най-вероятно, откакто започнаха телефоните с тази дигиталност, нали, с тази чудотворна тъч скрин система, най-вероятно точно от тогава. Защото това в годините започва да се откорява като модерно, като много актуално, като едва ли не изключително съществено за един нормален и свръх готин живот. Нали? Тоест, дигиталността е свързана с това колко си кул, колко имаш, колко можеш, колко си пораснал. Така. Но всъщност никой не можа да подозира още от самото начало. Не е могъл по-скоро да си обясни, нали, че всъщност това са неща, които биха довели и до проблеми. Тоест, това е нож с две остриета. Абсолютно. Да. Какъв тип случаи срещаш в работата си, свързани с дигитално насилие? Значи, като цяло, само ще кажа това, че нашата природа като хора много се е променила, откакто започнахме да се караме по телефоните. Тоест, ние не сме очи в очи, не упражняваме някакво насилие физически, обаче това се отразява по друг начин, когато комуникираме през телефоните си, защото там налагаме тормоз, там можем да си позволим да обиждаме, там можем да си позволим да тормозим човека не просто като му кажем, че не е прав. Нали, че не сме съгласни с неговото мнение, а това може да бъде едно системно разрушаване на неговата оценка, самооценка. Да. И в същото време това онлайн насилие може да прерасне в насилие в реалния живот също така. Колко често се случва това по твои наблюдения? Всъщност, когато един човек осъзнае, че някой налага такъв върху него, макар и през социалните мрежи дигитално, това навлиза в неговия живот. Тоест този тормоз, той започва да съществува вече в реалността. Окей, той го няма, всъщност ние не сме се срещани очи в очи, но той до такава степен съществен и до такава степен докосва душевната ни природа, нали, и причинява различни видове страх. Нали? А страха е точно тази врата, която отваря една необятност на състояния, в които човек може да изпадне. Да. Така че тук вече трябва да измерим чисто и какво и кой преживява това, защото ако ние сме психически нестабилни, по принцип тревожни сме, в себе си все още не сме изградили една здрава основа и когато не знаем това срещу нас какво е, то изкуствен интелект ли е, човек ли е, двете заедно ли са, нали, и ред други неща, които страха може да причини да мислим и да направим страха още по-голям и чудовището да бъде и по-голямо и по-голямо. Нали, това може да разшири до такава степен този проблем, нали, че при споделянето той може да причинява и болка, чисто физически. Т.е. човек да го преживява. Да. Макар той реално, нали, да не съществува. Така че това е едната част на проблема. И даже бих казала, че по-голямата част от хората предпочитат вече така да правят, да си разрешават проблемите онлайн.
Нали, независимо дали става въпрос за това, че късаме, нашата връзка се разпада след 7 години, така ми е много по-добре. Или, примерно, да кажем тези неща, които искаме да ги кажем, понеже не мога да ги кажа, ще ги кажа през дигиталната мрежа. Ама това сега там някой видял ли го е, не го е видял, как го е прочел. Кой има достъп също до това? Защото знаеш много добре, дигиталността не е опазена. Тя не е опазено нещо, до което не може да се докосне никой. Нали, телефона ни непрекъснато ни казва, за да отидеш в този сайт и да провериш еди какво си, ти ще ни дадеш на разположение твоите лични контакти и всякакви други неща. Тоест, нашите данни могат да бъдат достъпни и въобще комуникацията, Именно. това, което... Всъщност, това е причината, заради която при определени ситуации ние не можем да обясним как така този човек има телефона, как така този човек е стигнал до нас, ама как така през този сървър и е стигнал до нашия сървър. Нали, в смисъл, това са много очудващи, нали, неща, но всъщност толкова лесно достъпни за онези, които са разработили системата най-вероятно от съвсем дълго време назад. Да. Добре, аз искам така в началото на разговор да те попитам от една страна дали може да ни разкажеш малко повече за случаи, които си срещала в практиката си, какъв... Тъй като онлайн насилието може да има най-различни форми. Какви форми самата ти си срещала? В какво се е изразявало дигиталното насилие? И кои всъщност са така по-уязвимите групи или хора, които често стават? Попадат в такава ситуация, да. Знаеш ли, много е важно точно това, което казах последно, то всъщност направо се докосна до въпросите. В какво състояние се намира човек? Тоест, ако ние сме щастливи хора, т.е. ако при нас всичко е добре, имаме своята подкрепа от близките, нали, чувстваме се добре в кожата си, работим хубавата си работа, нали, върват нещата като цяло. Може би това да се осланяме на дигиталната комуникация няма да е първа или втора, така да се каже, в нашето ежедневие. Даже бих казал, че това може би ще остане в някакво друго ниво. Но когато човек се намира в едно положение, в което той преживява някакъв тип психически, да кажем, проблем, като от рода на това, чувства се самотен, чувства се, как да кажа, непотребен, чувства се като това, че живота му изтича, а пък той нищо все още не е направил. Чувства се необичан. Нали? И естествено, че това до някаква степен може да засити този глад, нали, на комуникация, но това е само привидно. Защото така се оказва, че всъщност ние биваме разпознати. Тоест, този човек, който е в психическа нестабилност и имаме някаква катарзисна ситуация, през който той минава, това ще се проличи. Тоест, ние ще бъдем разпознати веднага от другата страна. Че имаме нуждата от любов, че имаме нуждата от признание, че имаме нуждата от това да бъдем валидирани, имаме нуждата от това да бъдем важни, уважавани. Нали, това веднага се разбира. Защото аз съм сигурна, че макар и дигиталност, макар и техника, но за мен всяко нещо минава през един ум. И съм сигурна, че участват и много психолози в цялата тази разработка. Не искам да кажа с плюс или с минус, нали, но там стоят и такива умове. Със сигурност има платформи, с които ние можем да си приказваме онлайн психолог, примерно да кажем. И това аз го одобрявам. Аз това харесвам. Особено когато имаме контрол, сигурност, нали, на този целият процес. Но когато ние се опитваме да превърнем в всеки разговор в дигиталността наш приятел и се доверяваме и още повече споделяме, нали, някои неща, то споделяйки ние влизаме в тази опасна зона, защото всъщност ние не знаем кой стои от другата страна. Много ни си иска да стои този човек, който ще ни подаде ръка. И това е големия капан. Защото много често чуваме едни хубави думи от другата страна и пак казах, те са съвсем тенденциозно свързани с това една измама да бъде извършена професионално, така да се каже. Много си красива, имаш страхотни снимки,
как може, нали, т.е. между тук да не те е обичал. Нали, ред такива други болни неща, през които този човек минава, но той просто ги сподели, затова те се знаят. И така започва една голяма въртележка, общо взето. Още повече лъжата в дигиталните пространства, това не е нищо особено. Не. Всеки може да си каже каквото не. иска. Разбира се, всичко. Нали, аз днеска мога да бъда дясна ръка на президента, после мога да съм нефтен производител в Дубай, после може да съм лекар в Лас Вегас, примерно, дали, дентална клиника имам за зъби, пластичен хирург съм, нали, и ред други такива неща. Нали, даже наскоро бях разбрала за една измама, ще ти кажа как я срещнах тази измама, и то лично през мой опит. Специални служби, които разработват програми за опазването на океани, морета и разни други, с кораби, които се поставят в определени места, които изследват средата на рибите, какви точно, как делфините да са живи, там китовете. Това е много красиво. А он каква хубава работа, се казваш ти. И той е само на 50. Примерно, нали. И да, окей, той е милионер. Какво е станало? Починала е жена му. Тя просто е починала. И детето му е вече голямо. Нали. И това го хванах по повод на това, че просто същата тази история беше разказана на 2 мои пациентки. Също това е някой, който се е свързал с теб онлайн и се опитва да завърже някакъв контакт с теб през тази фалшива история. Точно фалшива. А тези 2 пациентки, те нямат нищо общо. Това са абсолютно 2, нали, българки са, разбира се, но едната е в една сфера, другата. Тоест, те целят на посоки, което означава, че всъщност тази въдица, която се хвърля, нали, както казах преди малко в нашия приятелски разговор, кукичките, на които се ние улавяме, заради онези слабости, които ние в момента изпитваме. Нали. Така че моята превенция към всичко това нещо е просто когато човек наистина изпитва и се намира в такова състояние, е хубаво да има психолог около себе си. И то не просто някакъв онлайн психолог. Да, окей, това може да бъде превенция някаква, когато, примерно, да кажем, ние сме в чужбина, възпрепятствани сме, нали, не можем да присъстваме на тази среща. Но ние все пак този човек го познаваме, т.е. ние имаме кредит на доверие, видяли сме го, в очите сме го погледнали. Но когато това не е така, става много по-трудно да имаме огледало или някой, с който да може да си сверим часовника и реалността. Тоест ние можем да направим грешки. Даже би казала, че в днешно време има една такава тенденция, това споделянето, понеже той стана света наистина опасен и това споделянето също е деликатна ситуация, още повече, когато говорим за случайни хора или непознати хора, нали, със сигурност. Но пък ако спрем да споделяме, въобще, и ако не можем да намерим правилния човек, с който да го направим, това означава, че ние можем да преживяваме в тайна такива събития, нали, които всъщност тотално да ни разрушават отвътре и да не можем ние да направим едно нормално свързване с другия свят, който ни очаква, който ни чака, защото той е дуален. Светът е дуален. Да, окей, един път ще се случи това, по друг начин ще се случи, по друг начин, нали. Да, окей, има и такава тенденция, че ние се свързваме в живота заради травмите, които имаме и заради това си помагаме. Окей. Но пък ако ти не споделиш... Да. Тези трудности, които преживяват, остават вътре в теб. Те остават там. И ако ти не ги разрешаваш, това означава, че ти ще продължаваш да правиш тази методика. Да влизаш в този свят на неизвестното и да се опитваш в този океан от лъжи да намериш човека, който ще ти подаде ръка. Нали, това е някаква илюзорна такава представа. Може би, не знам, аз наскоро имах една консултация с една моя близка и си говорихме и си спомням в годините, много четяхме приказки. Даже бих казвала, че баща ми и майка ми, специално моите, те ми купуваха непрекъснато. Където са ходили някъде по градове, даже и преведени такива на български език. И човек потъва в
едно блаженство, когато чете това, нали, защото то е винаги много хубаво. Да, окей, има препятствия, има камъни, които трябва да ги заобиколиш, някой ти казва, че трябва да внимаваш и така нататък. Ино да вълшебница, която штрак тълмайосва и ти казва, сега твоя път започва по-добре, защото ти се справи, ти си доблестен, умен, искрен, точен и коректен. Нали? Хубаво обаче, човек е хубаво да не прекалява с такава литература. Да, защото тук идват сблъсъците с очакванията за живота. И това е истинската причина за това ние реално да изпитваме трудности. Защото ако ние се доверим, че света е такъв, а той се окаже нещо съвсем различно, тук настъпва пълния крах на всичко това, нали, в което ние сме вярвали. А това бих казала, че е тежко. Много, много тежко. Тоест, сякаш ще чувам нали, посланието, сякаш е да си свалим розовите очила, да погледнем така реалистично на света, който ни заобикаля, както с неговите прекрасни неща, така и с тези рискове, които също така съществуват. Абсолютно. Това е според мен и тази нужна превенция, особено при по-младите подрастващи, това те да бъдат подготвени. Защото идеята е, че когато съм работила в тази комисия, например, там съм разбирала, че всъщност децата разбират, но те го разбират, когато вече се е случило нещо, когато е станало нещо, когато има болка и физически, и психически, когато са объркани, когато нямат ясна представа на къде да тръгнат, колебаят се, един иска да помогне, другия иска да го обърка, третия смята, че е прав, и човека е раздърпан в много такава ситуация, в която нали, той сам не може да вземе решение. Нали? Той е непълнолетен, общо взето. И там започват едни много тежки разриви на личността. И там, ако няма нещо, къде да го позашие малко, да го съкрепи, какво ще става там на 25 нещо, това въобще за образование, не мога да говоря. Така че не е важното, когато стане белята, както аз много често казвам на моите пациенти, защото трябва да удариш дъното, за да разбереш това не е окей за тебе. Нали, въобще, защо човешката психика трябва да мине през това? Защото има такива психики, които не успяват. Нали, както казваше една звезда, аз знам, че като ударят дъното, има само нагоре. Нали? Да, ама това е при едни... Не това. Това е при едни психики, които могат да се справят. Това са тези съшити психики, които някой им е помогнал някъде, по някакъв начин, за да могат, блъскайки се в дъното, да осъзнаят и да се отлепат от него. Ами онези, които не знаят. И когато разберат, че всъщност това е най-лошото, което може да им се случи, примерно един развод. Примерно, как? Разведен. Нали, няма живот. Край. Умираме. Нали, това е много лошо. Ето така. И ред други неща. Нали, не ни върви работата, трябва да я сменим. Съкратени сме, няма вече фирма. Какво да направим сега? Нали, няма път. Нали, тези психики, те са крехки. И всъщност, аз бих казала, че заради тази крехкост, те много по-лесно стават жертви на подобни манипулации. Нали, да говорим с други. А по какъв начин в такъв случай можем да работим за превенцията на дигиталното насилие? Как може да подкрепим, ти каза, подрастващите, например, така че всъщност да имат такава емоционална, психическа устойчивост и да могат всъщност така на ранен етап да разпознаят, да кажем, признаците за това, че това, което им се случва онлайн, може да носи рискове и опасности за тях. По какъв начин виждаш стъпките, които можем като общество да предприемем? Ти сама каза, че имаш тази фондация, с която ти се грижиш, нали, все пак да достига информация, нали, до хората и те да разпознават, че всъщност това не е просто безобидно. Не е просто безобидно ползване, нали, на дигиталния свят. Така че според мен около теб трябва да има хора, които са специалисти, които са в областта развитие, които имат опитност в това. И когато на хората им се дават множество примери с какво се случва, как се е случило и как хората са попаднали в подобни ситуации, как някои успяват, а други не успяват, защото то е и така. То е и така. Тогава човек започва да търси сметка.
един вид, той така ми каза, ясно, това е от... ама тя с унгарска го каза тук, да. Ясно, да. Тоест да могат да навържат Разбира се. нещата, които им се случват с това, Абсолютно. за което имат представа, че е възможно. Абсолютно. Това е същото при превенцията с наркотични вещества. Значи, децата, те само някъде са чули, че от това се умира. Просто са го чули. Но те нямат реална представа какво точно стои за това. Понякога дигиталните методи са окей, защото там можеш да видиш и смърт. Нали, когато човек е употребил след дълги години, примерно да кажем, в биографията му 20 години наркотици и той накрая умира. Нали, в смисъл, той го няма вече, този човек. Нали, ясен. Имаш предвид, че можеш да се информираш точно за такива случаи през дигиталното пространство. И то в световен мащаб. За звезди, за певци, за какво ли не, и за това как навлиза, през какви порти навлиза това нещо, нали, да те обсеби, защото това е обсесия. Даже бих казала, не просто разстройство, това е заболяване. И наркоманията, и хазартното поведение, и алкохола също, но не е неспасяемо. А ние също имаме и тези в главата си противоречиви неща. Да, от тях се умира, и от тях почнеш, не се спасява. Няма спасение. Няма такова нещо. Бих казал, че човешката психика, когато е в добра кондиция, когато се грижим за себе си, когато искаме да опознаем този свят, ние ще видим и това, как да се предпазим от него, там където има риск. Нали, а не просто да се хвърляме с главата, нали, напред. Така че това е една голяма тема на живота, нали, тази дуалност, тези крайности. Нали. И тук всъщност какво балансира всичко? Този, който го преживява, как го преживява, как реагира на него и какъв пример би могъл да бъде той за останалите. Това е много важно. Абсолютно. Ето това са хората, които ние трябва да виждаме по тия телевизии. Нали, как са успяли да се справят, как са излезнали от тази зависимост или как са оцелели след като са изпаднали в ситуация на неплатежоспособност, след като са изпратили на любимия си пари в Канада, нали, който ги увещава, че просто той има много леки затруднения, които съвсем скоро ще ги оправи и ще дойде и ще има 2 деца от тази жена и ще се ожени за него. Нали, всичките тези неща. Тоест, от една страна, информираността е на първо место. В тази връзка ми хрумва да споделя това, че в рамките на този проект, който последната година и половина развиваме, имахме възможността да направим обучения с социални работници, с студенти, които изучават психология и социална работа, особено в Благоевград, в Радомир също така. Въобще направихме доста обучения и открихме, че от една страна темата всъщност е много интересна за хората, било то в професионален план, но и всъщност просто така за жените, с които се срещнахме. От друга страна се питам доколко по твои наблюдения въобще учителите, психолозите са подготвени да работят с хора, които преживяват дигитално насилие и са повлияни от него. Да, разбрах ти въпроса. Тук сега има един много съществен елемент. Когато преживяваме нещо и при момент имаме еуфорията, че това е ние имаме приятел, нов, комуникираме с него, общуваме, гледаме света през неговите очи и така нататък. В момента, в който разберем, че това е измама, човека потъва. Той потъва. И той започва да се затваря, а не да се отваря. И ето тук той обикновено влиза в черупка, нали, за да не изпита срама, нали, от това, че се е подвел. Тоест той го разбира, нали, както казах, за дъното и за онези, които не са подготвени да преживеят подобно нещо. Нали, защото тук пак много зависи кой е човека, защото ако тук имаме една информирана личност и имаме едни хора, които казват няма страшно, в смисъл камъни падат. Камъни падат, няма страшно. Нали, щом градушки отгоре падат и заличават сгради, значи
камъни падат. И ако ние сме информирани за това, естествено, че ние можем да се справим. Ще намерим начин, по който да се предпазим, нали, от това. Но когато нямаме такава психика, и може би нямаме хора около себе си, нямаме хора. Точно това исках да кажа, нали, в това, че психолога е много важен, защото той трябва всъщност да изработи тази връзка на доверие, защото там може да споделиш. Не, това може да не е майка ти, може да не е баща ти. Не е нужно да бъде с майка ти и баща ти, но трябва да имаш един доверен човек. Не е задължително да бъде и приятелят ти. Нали, защото това всъщност води и до преживяването отново на проблема. Нали, че си излъган, изманипулиран, че как може, ти имаш едно мнение за себе си, че си интелигентен. Ти си, но твоето съзнание не допуска подобно нарушаване на личното пространство, на уважението, на самооценката на другия човек. Напротив, този човек е висок. Той затова е излъган. Тоест, все едно този човек не може да си представи дори, че някой би подходил по такъв начин спрямо него. Абсолютно. Затова казах за приказките, затова казах за неподготвените деца, за това как родителите се опитват едно хубаво бъдеще така подкрепено с памук, розов, очила и разни други да ще живеят един лек живот. Не. Аз не съм на това мнение, че тук това ще бъде метод за оцеляване в това време. Защото в друго време, когато аз не съм родена, не знам как е било, не мога да кажа. Сигурно са ли имали други методи, нали? И друго време. Плюс това ние като народ преживяваме толкова много кардинални, не просто промени преживяваме, ние преживяваме кардинални промени като народ, като нация, като общественост, като всичко. Тоест, това ние сме през една месомелачка доста години, общо взето. Тоест, даже бих казал, че нашия корен е здрав. Тук има доста хора, които се справят. Нали, ако ние бяхме в Швейцария и живеехме такъв начин на живот и бяхме осигурени и държавата се грижеше по този начин, ние нямаше да преживяваме подобни неща, защото държавата ще да алармира на всеки ъгъл през какви опасности пази си народа, пази го. А тук няма. Ние с вас правиме самосиндикално организация или, примерно, да кажем, форум, в който да покажем на хората, че това е опасно. Аз не мога напълно да се съглася с тази теза, която отправи ти, защото си мисля, че темата за дигиталното насилие в световен мащаб не е толкова разработена, да кажем. И включително имах срещи с представители на ГДБОП, отдел киберсигурност, които всъщност получават различни сигнали, било то за дигитални злоупотреби и така нататък, или пък насилие. И включително с тях обсъждахме това, че всъщност все още включително правните рамки на Европейския съюз и в световен мащаб не са актуализирани, така че нали, да могат всъщност да отреагират в по-голяма степен на новите форми на насилие, които се създават чрез интернет. И си мисля, че всъщност това е общ проблем на глобално ниво, с който тепърва ще трябва да намираме начини всъщност как да реагираме, как да предпазваме от една страна, да се предпазваме и да се подкрепяме. Аз следващия път ще дойда с статистиката от Швейцария, защото аз с нея сравнявам. Ни казват България като една малка Швейцария, защото ние имаме такава природа, каквато е в Швейцария. Там има и води, нали, има планини, има зеленина, малка, красива, уютна, с езерата си, въобще с цялата тази мощна природа, така да се каже, и хората там са изключително сплотени. Нали, разликата между нас тук, защото там като се случи нещо, имам чувството, че излиза някой на една трибуна, взима 3 микрофона и започва да крещи, за да може да пази всички от това нещо. Тоест, ние можем да не сме уредени чисто от правна гледна точка, защото това е ново, както казах, телефоните, те не настъпиха чак толкова от отдавна, особено в тази способност, нали, да почнем да комуникираме с някой и после той да ни каже, че ни обича, нали, особено в тази ситуация. Каква им беше идеята? Хората там се предупреждават. Тук ние се пазим.
Крием се от това, че това съществува. Значи ГД Боб може да получава сигнали, ама кога ще го получи? Когато някой изчупи черупката. Когато някъде нещо вече се е случило, ама тежко. Убийство. Да. Деца, прибрани вътре по апартаментите на големи хора. Черен бизнес. Черна дигитална система, в която се продава болката като вид удоволствие. Това къде е? Ние къде знаеме за тази черна мрежа? Кои са хората, които имат достъп до това? Докато ако направя една статистика, следващия път ще постарая за това, как работят в Европа и какво невероятно съединение на съвкупност от как е тази дума? Съвместна дейност между полицаи и между хора. Значи той само докато е чул нещо, той отива в районното управление и всичко се казва. Значи отгоре падна, не знам какво, чу се нещо, вратата хлопна, не знам какво, не знам що. Всичко. То за това всъщност куцат нещата, защото някои неща ги чуваме, някои не ги чуваме, някои са скрити, както казах още в самото начало, нали, за това как една стачка може да означава наистина, че хората имат нужда от това да бъдат подкрепени финансово, но пък от една друга гледна точка, където ние не го виждаме, означава нещо съвсем различно. И това са две дуални, различни реалности, в които се случват истини, които за някои са видими, за други не. Нали, докато някак си в Европа, понеже там съм посещавала, също Виена, така да се каже, Италия до голяма степен съм видяла някои работи, колеги имам там, които работят, също мои колеги, които съм завършила с тях факултета по право и ми разказват. Как работят, нали, какво се случва. Да, окей, Испания има една много тежка ситуация, когато говорим за наркотици. Но това е известно още от много отдавна. И там хората не могат да се приборят с това да спрат наркотиците напълно и да ги трепат всички наркомани по улиците. Обаче какво са направили? Държавата обособява различни региони. И всички тези региони, те са написани. Те са написани, кои са тези региони. И ти имаш избора от това да минаваш оттам, да не минаваш, как ти бъде маршрута, с какви хора да контактуваш. Къде живееш ти? Казва някой. В Бруклин. Бруклин. Там до гетото ли? Да. Разбирате ли? Тоест, ние имаме избирателността с какви хора да общуваме, с какви хора да комуникираме. Докато тук, когато нямаме такава ясна представа и държавата не е обособила това нещо, нали, т.е. всичко е нормално, България е страхотно, ние в Швейцария, втори номер сме, всичко е прекрасно и нямаме проблеми. Затова чуваме тези брутални истории, като нали, непълнолетни, които нали, опияняват други деца, убиват ги, гаврят се и снимки ще се правят. Да. Това е да те остави без думи. Ти нямаш думи. Не можеш да... Не дишаш вече. В нормалния ритъм сърцето ти просто е изкочило от ритъм, когато чуеш подобно нещо, когато видиш една майка на телевизора по този начин. Нали? Така. Така че трябва да се обединим в това да си помагаме срещу този неприятен минус на дигиталната система. Да. Ние трябва да сме обединени, а не разединени. Какво мислиш, че възпира хората всъщност да говорят повече по темата? Дали е това, че по някакъв начин се минимизират нали, това да кажем някой да ти се подиграва в интернет или да ти праща голи снимки и така нататък. Дали е това, че всъщност ние така не обръщаме внимание по някакъв начин или пък има срам, който така ни възпира всъщност да говорим по темата? Как си го обясняваш? Със сигурност, защото сега съм малко по-голяма от теб и познавам едно друго време, нали, когато бяхме в друго управление с други хора и така. И там въобще да споделиш подобно нещо, че се е случило, това е равно на не знам точно какво. Може би просто все едно, със сигурност ще усещаш как някой те сочи с пръст по улиците. Нали, това е много страшно нещо. Тоест, в нас, както казах, ние сме минали през страшно много кардинални промени. Тоест, от една система влизаме в друга, където е свободно. Вече свободни сме, можем свободно да говорим.
Ние свободно можем да комуникираме, да общуваме на всякакви теми. Ама как така от едни филми, където можехме да гледаме само, пък преди това ни беше забранено да слушаме такава музика или друга музика, изведнъж всичко е на пазара. Нали? Много кардинални и резки движения правиме. И това също се отразява на поколения, това също се отразява на човека като човек. И сега, когато на времето някой ти каже тихо, да не чуе, по-добре да не знае. Не е хубаво да знае. Не казвай. Защото това води до някакъв риск, че ако бъде казано, твой живот, той вече е застрашен от това някой да те смята за втора ръка, за трета, за пета и така нататък. А в днешно време изведнъж дойде така силата, говорете свободно, искайте, кажете си проблемите, какво сте преживяли, през какво сте минали и така нататък. И това не е процес просто така. Колко много време ние, психолозите, страдаме заради мнението, че хората не ходят на психология, защото не са луди. Колко време продължава това нещо до ден днешен? Кога хората на времето са имали психолози, нашите тук въобще не са знали каква е тази професия. Разбирате ли? Тоест, това да се говори за този проблем, той е процес на нацията. Затова казвам, че ние трябва сме сплотени в това. Тоест, трябва да си помагаме. Ето сега, примерно, да кажем, аз съм помогнала на някой и те няма да ме търсят от сайта. Те ще ми се обадят, защото съм помогнала на някой, защото съм му запазила тайната. Разбира се. Защото съм му запазила тайната, защото съм му помогнала. Защото той е останал с достоинството си, когато е споделял болката си. А всъщност оттам се развръзва тази травматична особеност, която разкрива сърцевината или това, което е останало, това, което може да се съхрани, за да продължи напред. Да. Така че ние сме много различни в Европа. Като кажем в Европа, ма ние сме много различни от Европа. Ние не можем да бъдем сравняване с Европа. Една Румъния тук направи страхотни темпове. Но какво направи Румъния? Тя се сплоти. Сплоти се и се обърна срещу тези, които ги управляват и им казаха, няма да стане така. Това е. Надяваме, че и ние можем. Аз съм с много, как да кажа, надежда в себе си, че въпреки тези неща, които продължаваме да преживяваме, все някой просто ще поведе, как да кажа, към това да продължим да се радваме на живота, защото той е много хубав в действителност. Особено тогава, когато успеем да го удържим. Не когато той ни се изпуска между пръстите, да става каквото ще е, не по този начин. А когато успеем да осъзнаваме през какво минаваме, да осъзнаваме през какви трудности и обратно какви награди имаме в живота, защото това е вълшебство. Това е вълшебно, то е изключително. Просто човек трябва да започне да го забелязва този живот, как се случва, как става. И не можем да кажем само това, в този контекст другите са виновни. Другите са виновни, те, понеже ни управляват добре или нещо друго, затова нашия живот е така. Не. Точно обратно исках да кажа, че всъщност аз и вие имаме нещо общо, мислим по въпроса, разсъждаваме, даваме си една на друга възможности, които да осъществим, които да бъдат в помощ, подкрепа. А после това правят някой друг за нас. Ние търсим такива хора и по този начин се обединяваме. Благодаря много за този разговор до сега, Кристина. Тъй като сме вече на своя край, има ли нещо друго, което искаш да споделиш или с което искаш да завършим, може би някакво послание към зрителите, които ще изгледат този подкаст? Значи аз малко да вляза вече в тона на шегата, защото имаме нужда малко от това да поразведрим обстановката. Искам да кажа на всички хора, че психолога и психиатъра са две различни професии. Добре. Да, това са много важни неща.
Нали, психиатъра, той е изключителен в своята област на полезност, на лечение, но когато говорим за изменения, които са свързани с генетика или с медицински такива, как да кажа, изменения в мозъка или въобще разстройство, което без медикаменти не може да бъде повлияно, а психологът е този, който поддържа добро психическо състояние, за да не се стига, ако имаме въобще такива тенденции. Нали, защото понякога един стрес може да отключи нещо, за което ние въобще не знаем, че притежаваме и че той е у нас. Така че психологът е този, който наблюдава, който съблюдава травмите, през които минаваме, да може психиката да ги смели. Да ги смели по-добре, за да не причиняват запушване на артериални вени и артерии, така се каже. Нали, образно, просто за да ме разберат хората какво говоря. Ей така, беше много приятно. Много ти благодаря от сърце за този смислен разговор. Много ми хареса посланието, което отправи и със сигурност мисля, че би било ценно за обществото ни повече хора да ходят на психолог и да се грижат за себе си по най-добрия възможен начин. Разбира се, това да потърсиш психолог или психотерапевт е също много така свързано с темата за това как да си помогнем, когато сме претърпели някаква форма на дигитално насилие. Това последно, което искам да добавя е, че сме създали Facebook група за взаимопомощ и информиране по темата за дигиталното насилие, която нашите зрители могат да се включат в нея и да открият повече интересни и полезни материали по темата. Благодаря изключително много на всички, които бяха с нас в последните минути и до нови срещи!